честито, да го очаква матч, който завърши с победа. Да, благодаря. Наистина нямахме вече търпение да започне сезона. Един матч за нас, който изиграхме, мисля, че по много добър начин. Контролирахме го от първата до последната минута. Превъзхождахме отбора на Орой в всяко едно отношение. Мисля, че съвсем закономерно показахме, че ние сме по-добри отбор. И добро включване и на новите попълнени. Да, когато матча върви добре, нали, много е по-лесно да се играе. Всички са включени в играта, всеки дава своя принос и затова накрая резултатът е така изразителен. Докъде е стигнал отборът на Монтана в подготовката и това, което ще се представи в Адриатическата лига, може би ще сварим часовника в събота, когато приемаме вице-шампиона Цинкарна Цел. Да, така е, това казах и момичетата. Нали, не подценяваме никой, но със сигурност матчът в събота ще бъде много по-тежък за нас. Отбора на Цел е един от двата отбора, които играят вече 5-6 години подред финал в лигата, така че със сигурност са от фаворитите и точно така ще си сверим часовника в събота, къде точно се намираме и разбира се имаме своите амбиции да покажем отново една добра игра и надяваме се отново, ако може да се поздравим с успех. Микаела Дамянова ще е готова ли за този матч? И Габриела Николова? Габриела няма със сигурност да бъде. За Михайла ще предстои да разберем следващите дни. С температура вируса обикновено 2-3 дни, така че надяваме се, че ще бъде